Ето ставай. Ще кажа. Стани, ма. Айде с повече ентусиазъм, давай. Чакай, ти ще Ще си. ти подам ръка. Да, боля. Няма, мамо, няма, ние ще разгубим след малко. Айде, отвори се към мен. Докато се усмихнеш, няма да го направя другото. Да. Дай да попиташ колко лесно бъде това. Мога да ти ги подаря, искаш ли? Ще дадеш с обички, ще ги дам. Да сме разпад. Айде, карай. Аз ще си Сега тук. Аз ще си ходя. Айде едно кратко изказване от твоя страна. От моя страна. Да. Та пак да питам, мога ли да псувам? Всичко може. Уникално е. Много боли, обаче после ви идва да му целувате ръцете. Да не кажа апетита, защото няма да прозвучи добре. Значи, първия ден след това нещо, имате чувство, че го е изчупил. И викате и почвате да се чуете къде да го намерите. Втория ден се чудите къде да го намерите, за да му целувате апетита, както казах. И после се чудите кога пак да дойдете, защото не сте сигурни, че това ви се е случило е добре и може да стане по-добре. Та аз втори път идвам, той казва, няма се виждаме половина една година, ама нищо, аз дойдох пак след 2 седмици и да ви кажа, до наместима, пак боли, ама не боли толкова. И мисля да не го виждам следващата половин година, защото трябва да преживея всичко, което ми се случи на едно друго ментално ниво. Но гръб, кръст, крака, ръце, ето тръпнеха, кръста все едно ми го смени и ми откачи кръста от гърба, от гръбнака или от какво там са води. Не се притесняйте, дойдете хрущи, продължава да е там, ама после не ме боли. Това е от мен. Много благодаря, беше много мило. Аз благодаря за всичко и 10 години съм по-млада. После отида на ринопластика, за да отговаря физиономията на кокалите. Благодаря. И аз благодаря много.